Ah, estou a carro de futebol, já para... É, viu, moleque. Четыре такта! Валя, ну задавал. Дай тут набор.
dobre. Ветрове са спори вина с вятъра 100 км в час. Смени кракавиците! Айде! Fucking storm. Мурка кутак.
Идеально! Май тука беше, а? Май тука беше, а? Е, там, да. Да, аз от това снег сега си е бал... Не, ние не можем да се загубим, защото се върнем по следите. Ако стане нещо. Много вали. Нищо, караме докъде стигна. Ще викнаме Йовко да ни прибере по асфалто. Сред маркета. Аз мисля, че у гората няма да има толкова много снег. Тук ли е, бе? Сигурен ли си? Не, тук е, бе! Не, не е тук! Тук няма къде да иде, това няма, няма нищо. По-надоле! Питаш ме, по-добре. Тук съм съгласен вече. Да. Там къде му в Канада го ева. Чай му по тази.
Стара съм е. Спрех да сменя батерия. Да бе, да бе, да. Кара се идеално, бе, няма проблем. От, да видим. От тук само спускаме. The point of no return. Надолу. Надолу, надолу.
Heavy snow. Heavy snow. Да долу по потоку-то. Тук я дава. Насам? Направо, надолу. А те стои... Чакай малко, чакай малко. Точно на нея сме, давай надолу. А не е натам. А, да, тука. А, смисъл... Да, тука е. Ясно? Да. Знаеш ли коя е? Та си е главният път, тя, защото на GPS-а она я нема, аз не... Ага. Това си е тоя път, къде си го караме, това е коларски път тук. Не, да, много е начертало като магистрала, еш. Да. Те се изпотиха. Ама така път ти влиза па снега, мамата си е бал. Не. Като се... Не, горе-долу да видим не.
значи телефона. Две следи на мотори имаше, видели ли? Не. Е, там бех. Даже аз очуих, че не тръгна по тех.
Ava. A? Ključi u Ava, nema ući u Ava. Ja se tu da ovo drvo dole već uvek. Тама ли зна там, а? Много зна, да е. Тама се изправи, викам, вече го взимам, вече със скорост си оглед. Тръгна си от место там. А? Тръгна си от место. О, без никакъв проблем. Абе, за това, че имам много снег, бе. О, не, мек някакъв такъв, виж. Тежък, тежък. Да, бе. Идеално. Са? Кво става бензин, да е, бе? Не, това не е от сам.
Ето го и непобедимия КТМ. Не ми пита човек, че го видим тук. Може би там трябваше да фанем по пътя, не? Що? Не, тук сме на пътя, сега ако тук... видим в лево пак. Да, пак отиваш там. А, добре. Ама тук ще се минем без проблем, сега ще видите. Тук е тази пътека, е по-трудна от тази със сигурност. А и в гората не е валяло толкова много. Ще пробвам, ако не мога да се връщам. Окей. Караме ли? Да. А, да, ще го пускаме напред да върви. Турбивата. Стой. Пак. Пак и пак и пак. Вие карите по да преде, че не знам къде си кривна и ще направя тапа. Тапа. Сега тапата се избегва лесно, защото отсекъде е снег и се тая. Е, тука, баш къде караш? Да го чувствам, бе. А, чакай да мина ясно напред.
Майка ти! Брай! О! Идвай непобедимия катем! Къде е пачонт? Караме ли? Идва ли той? А? Идва ли?
снег. Ушите почва да ме притесняват. Ние сме загрели още. Не, чай да пикам, че това вино направо. Чай да спра камерата. Оня пес дойде. А така по партината ви е лесно, песове. Тук как се качваме, не знам. Може се кача. Идва Йоня. На пътеката сме. Непобедимия! Да!
Ти? Това тук ли беше, бе? Йоу! Кой звони, бе?
Чай, че това ще замръзне, да го е. Его, тук е замръзнало вече. Не, не, оттам трябва да идем. Ние ще го заобиколиме, ама толкова енергия ще фърлиме, че ще умреме тук. Е, от тук и ще теглиме. Не, от другата страна според мен трябва да минем. Та да имаме повече. Е, оня клон. Оня клон. То трябва да го търкаляме, сещаш ли се? Проблема, че сега го натиснал снега да е, оня ден беше много по-лесно. Хайде, чакай, раз, два, три. Нагоре трябва. Ей, мърда. Де бе, мърда, ама. Още един човек ни трябва. А, ние го мръднахме, бе. Виж и ти. Ако мръднем е това. Не, то целото е едно нещо. Мръднали сме го четири пръста. Още ще го мръднем. Може би трябва и аз тук да бутам, да имам по-голямо рамо. Да. Така да стане щупи да го е. Сега знам как скочи. Това проблема наш къв е, защото той иска да се завърти. Това иска да иде горе вече. Той иска да се завърти. Нека се, по-добре да се завърти. Ама трябва нагоре да дигаме, значи. А не да бутаме така нагоре. Сещаш ли се? Нема да стане. А това колон настрани къде е? Това е колон, много го бутиме. Еме ние това ако го бутиме ще си минеме, бе. Е, аз това ти бутам. Ооо, ние сме готови, бе. Аз мислех, че това е целото едно нещо. О, бе, и ти, бе. Това ти да ще изчистиме и ще стане работа. Аз се бадли само да не удари. Не, фърли го. Ети, това фърли. Те, достатъчно. Това ще го скършиме. Готови сме. Те това трябва да скършиме. Ако можем. Няма да стане. Чакай ще да задърш. Да се преместа. А, така. Това трябва да го минаваме. Да. Няма да има проблем. А, оно ми затрупа моторове. А, добре. Доволен съм. Ръкавите всичко стана вир вода. Вода изтуп.
пак угасна.